И здравейте, хора! Аз се казвам Валери. Скоро ще изправя Facebook страница, ако някой... Аз съм много съм ги трил, така че днес ще играем играта Clash Royale. Искам да ви кажа, че аз не съм много силен на тази игра. Сега съм най-много до арена 7 и не съм като другите ютубъри. Вижте клан 6, аз съм сам. Който иска може да заповяда, да дойде. Ако се ще изиграем една бата, преди това трябваше да ви кажа. Той ще се изнесе. Ще правя малки видеа до 10 минути. Играта аз я имам от 2 дни. Сега бях изтеглил наново. Тренинг кемпа. Или камп, или не знам как се нарича точно. Аз съм фен на Clash Royale, само че постоянно я трия и такива неща. И това. Знам за новия апдейт, знам за картите, даже съм ги пробвал. Някой път може да кача геймплей, но както всички знаем, може и да не знаете някой, но когато Supercell, не че са забранили нещо като забрана за геймплей. И това са страйкъри, или как да го нарека. И ако получиш 3 страйкъра, YouTube ви изстрела канала. Така че ако някой, например, направи сега 5 видеа на това, може само заради 2-3 да го такова. Много изтрие YouTube канала. Дори да е PewDiePie, например. PewDiePie да го снима. То трудно е за обяснение. Който гледа The Clashers, може да сигурно знае. Аз ще ви кажа, че аз играя Clash Royale преди наистина да излезе в България и тези неща, които ви казваше The Clashers, бяха истина. Само че най-главното беше, когато имаш цена за битка, трябваше да... Примерно сега, ако имаш 10 000 голцов събрал, че трябва да го даваш примерно за 5 битки. Биха ме, но нищо. Ето аз се казвам Кио Нала, защото това ми е любимо. Да знаете, дебит на карта, но може, ако играете Clash Royale, Legendary оферта, например, тук да имам принцес, ако съм 10-та арена, тогава може да се падне. Първо сега, ако съм 9-та, и там може, ама рядко. Вижте, ако утре мисля, че утре е неделя, така че може да се направи. Има спешъл оферти. Ето един пич. Сега ще ви кажа правилата на клана. Да не кажете, че не съм правила 5 корончета най-малко за клан 6 и до 1 седмица, ако някой има 0 донейт, кик. Това са за правила. Забрани, псуване, обиждане, присмиване. Като добре, нуб може, но не и псуване, например, ти си такъв, ти си онакъв. Или пък, примерно, някой дойде в клана, играем клан батъл и играят клан батъл 2 vs 2. И някой момче да каже на някой, примерно, ти си нуб, как да спечелим? Това е малко обидно, така че
Вие си ги мислите дали ще влизат в плана или не. Колкото и абонати да имам, пак ще ми е от значение. Аз съм лидера на клана. Той се казва Клашерите. Забравих да кажа за 40 донейта или 20 към... Добре, 30 донейта Елдер. 70 колидер. Но не... клана е за 0 купи, но ще инвайтвам. Когато правите клан, сега ще ви обясня какво трябва да направите. Тук, ви трябва първо да се лефниче. Ако имате клан, нека да се лефниче. И тук посредата да си направите клан. Тук пише, сега няма да ви го показвам точно. И тук пишете, примерно, как се казва името там, долу правилата. И то е за 1000 голд. И примерно сега аз съм лидера, или кой-лидер значи да мистик лидер. И той може като мене да праща правила. Това е за пращане на всички играчи, примерно за нещо. Пък и тук в настройките за новото правило, на новият апдейт. Примерно сега Invite Online. Примерно сега аз мога да го направя на 4. Примерно сега 4600 купи. Това значи, че човек по 4600 купи не може да влезе, освен ако не ги сваля. Но аз не съм го сейвнал. Вижте, например, ето, праг на 0 и сейв. Вчера отварях Magical Chest, знам, че не съм правил видеа до сега. Аз се казвам Валери Борисов. Вижте, това е. Ще ви кажа, че когато не се чудете, защо примерно играчи, които я играят в доста време, ако не сте 8 левел, нямате такива 5 батъл дека и 5 слугата. Примерно ако си 7 левел и ставаш за... Когато станеш наистина 8, тогава ти дава и 5 слота за чест. Примерно тези 5 слота има Super Magical Chest, Silver, Golden и Giant. Giant и още някое, което не знам. И това мисля да е за този клип. Знам, че не играх много батъл. Следващия клип ще ви покажа на нещо, как може да влезете в Facebook. Сега даже може да ви го обясня. Отивате тук, Friends. Правилно сега, ако имате Facebook, сега ще ви го покажа. Аз няма да се го правя. Може да, ама сега няма точно. Вижте, че и тук. Лоудинг и чакаш това да ви спише. Тук пише имейл или телефон. Примерно паролата ти е 9757 3312. Паролата за Facebook. И такива неща. И това ще е за този клип. И до нови, чао и до нови срещи!